Телевизия Европа, свободна зона, обещах ви проникване в отвъдното на гражданското или на представата за граждански общества и тяхното развитие. И няма как да не се сблъскаме с един такъв диалог, който предстои, защото първо, мои гости са Асен Генов, водещ на контракоментари политически видеоблогър, и Манол Глишев, поет и блогър. Темата, по която ще говорим, е докъде стигна светът по пътя към несвободата, а откъде ми хрумна такова заглави. Снощи се обаждам на Асен Генов да го подсетя за днешната ни среща, каквато е обичайната практика, и му казвам, че в момента чета книгата на Тимоти Снайдър «Пътят към несвободата» и чувам. И аз чета тази книга. А това е нещо, което горещо го препоръчвам. Не знам... Четенето препоръчвам. Това, че ви го препоръчвам, не знам какъв ефект ще имат. Колцина от вас ще го прочитат и дали ще го възприемат по начина, по който поне аз го приемам. Но това е едно невероятно, като удар с къмшик, сякаш толкова болезнено ти се отварят очите за това, което се случва. А това е връщането към затвореното общество, към усещането за несвобода, към един нов тип изолационизъм. И най-ценното е, че Тимоти Снайдър не се свени да нарече режима първоисточник на това затваряне на света, а това е режима на Путин, фашистки. Идеолозите на Путин фашисти и въобще нещо, което сега ще бъде и тема за разговора. Добре дошли. Добре дошли и честита Коледа. Честита Коледа и на вас. Честита и от мен. Добре заварили. Сега това, което припомням или насочвам вниманието към определението фашисти и фашистки през оценката за един от реабилитираните от Путин антисъветски по ориентацията си философи, какъвто е Иван Илин. Илин, да. Или това, което сега представлява съвременния путински визионер Дугин. Не би трябвало толкова да стряска, може би колкото да привлече внимание към нещо, което поне моето поколение не беше учило. А именно, че фашизми, национал-социализми и други такива антидемократични идеологии не са конкретно затворени в конкретно историческо време и място, а са възможни по всяко време и във всякаква реалност. Това е едно от големите открития. Да, бих се съгласил. За мен, аз винаги се опитвам да опростявам нещата с две причини. Първата, за да ги разбера аз по-лесно, и второ, аудиторията, без да звучи наложително към аудиторията, да стигне по-лесно това, което искам да кажа до нея, и по-разбираемо. Защо трябва да е по-лесно? Дай да го усложним. Да се привлекат, да застанат до бабата, дядото, снахата, Войчото и да кажат какво иска да каже сега Асен Генов. Какво иска да каже автора. Какво иска обикновено да каже някой друг им обяснява, обаче, когато стигне ли човек реципиента на това, което на посланието. Реципиент, преведи какво е реципиент. Ами получателя, адресата на посланието. Виж колко по-простичко значи. Адресата на посланието стигне до там да пита какво иска да каже автора, обикновено някой друг му обяснява и обикновено му обяснява на истините. Да. И може би тази книга, която се оказа, че четем едновременно, за мен, аз ще призная, че тя върви в комплект и хвърлям по едно око на няколко други издания. Например, на господин Бечев, Димо Бечев, книгата «Русия се завръща на Балканите», която английския превод, защото тя е писана на английски. Ето, виждате я. Да. Та на Димо Бечев книгата, тя е писана на английски изначално, първоначално. Заглавието е по-скоро свързано с врага, нали, врага Русия, да го кажем така. Или
този, който се противопоставя, който ни опонира, да, да. На български е преведена като Русия се завръща на Балканите, въпреки че вероятно никой не си е тръгвала. Друга книга, за да разберем тезата на Снайдер, която чета в момента, хвърлям по една страница, по едно око на някоя страница, това е на Бил Браудър, Заповед за арест. И още няколко подобни издания, включително и потърсих в интернет на Илия Илин, на Иван Илин, нашите задачи. Да, книга, и аз се която е реабилитирана наистина. Има да. Ще ви пратя линк, ако искате. Айде, да. Че има я в няколко формата, на PDF, в няколко електронни да. Формата за четене. Така че за мен този пакет от информация обяснява тезата, според мен, до там, до където аз съм стигнал, четейки Снайдер, за не свободата, а именно двете основни така, идеологически и политически доктрини, които се противопоставят и са в конфликт. Тезата, както той го нарича, тезата на неизбежното и на тезата на вечността. Да. Политиката на неизбежното и на вечността. Като неизбежното, Снайдер е критичен в интерес на истината. Това е опита нали, да се обясни на драгия зрител, на реципиента, на посланието, че всъщност един основен порок това е, че бъдещето е всъщност настояще, което е малко брейднато. Предопределено, да, да, просто няма... И срещу това всеки мислиш човек се противопоставя, включително и в сферата на политическото мислене. Интересно е наистина и специално на Бечев и на Снайдер книгите се допълват. Да. Трябва да видя, наистина той цитира много често тази книга на Илин, нашите задачи. Да Бечев види. Цитира Илин. Не Бечев, Снайдер. Бечев. Да, да. Бечев дава, както си видял, една хронология на завръщане на Русия като геополитически интереси и амбиция да играе роля на Балкани. Повдига завесата още от разпадането на бивша Югославия, босненските войни и така нататък. Интересно четиво, но Манол Гличев, с когото имахме един прекрасен разговор за една много впечатляваща негова статия «Още един ден» на Иван Денисович. Така се казваше статията? Статията се казваше, иначе «Един ден» на Иван Денисович е повестта на Солженицин. Как приемате вие тази теза за всъщност трансформирането и метаморфозите, които идеологии като фашизъм, национал-социализъм могат да претърпяват на различна почва по различно време. И оттам ли тръгва това усещане още един ден на Иван Денисович е много зловещо като така... Заглавие, да. Ами, вижте, това са неща, които произлизат от, даже не от наше време, от античността. Мисля, че Аристотел е един от първите автори, ако не е и първи автор, който отбелязал, че има нещо като политически цикли. Че да речем, демокрацията се редува с власт на тълпата, с охлокрация, това води до тирания. Тиранията също не може дълго време да издържи, или поне не може да е вечна. Тя се разпада, да речем, към олигархия или към аристокрация в по-добрия случай. Тя пък също не е вечна, тя отива към демокрация и така се редуват. Така че в някакъв смисъл това, което виждаме сега е още едно завъртане на колелото. Много е хубава метафората за колело на историята. То наистина се движи, има моди, има и то те са моди в затворен кръг. Да, и това е тезата допускали, на Снайдер за политиката на вечността, цикличността и колелото. Да, двама души са допускали една фатална грешка. Георги Димитров, който казва колелото на историята се върти и ще се върти до окончателната победа на комунизма и Фукуяма. А на Фукуяма вече май никой не му вярва, дори самия той не би потвърдил това, което е казал някога. Тоест край на историята не настъпи. За съжаление в България се прокрадва една теза, че тя демокрацията не е вечна. Това, според мен, е вредно твърдение, но изключително престъпно твърдение. И не съм срещал да се прокрадва като твърдение. Аз съм срещал и не го харесвам никак и се опитвам всякак да го отхвърля. И не се опитвам, ами направо си го отхвърлям с цялото си същество. Оттам нататък уроците на Тимоти Снайдер са изключително полезни. Много полезна негова книга още преди пъти към несвободата на български беше за тиранията. 20-те урока на 20 век. Да. Много хубава книга, кратка, ясна, предназначена за американски студенти, върши работа и за български студенти. Да. И не само за студенти. Друга много интересна книга от тази година, много полезна в тая насока,
е една книга, която може да се каже, че е правена всеавторство с Тимоти Снайдър. А това е да четеш 20 век. Да мислиш 20 век. Да мислиш 20 век, да, с Тони Джуд. Той започва... И Тимоти Снайдър. И Тимоти Снайдър. Той започва, между другото, с... тази книга с припомняне как работва. Да. Точно да. Така. Нея пък бих я озаглавил за себе си, за лична употреба. Деца вика, ако си пише бележки в полето, бих я озаглавил Пъти към свободата. Защото там е описан личният път на Тони Джуд. Сега нещо много важно обаче. Слушам ви. Ние си говорим за книги, които дават много големи прозрения, философски, дават големи констатации. Политически, за практически. Политически, практически. Обаче, всъщност, приемаме ли констатацията, че в момента вървим по пътя към несвобода? Обратим ли е този път към несвобода, както пише Тимоти Снайдър, или е необратим? Ние, когато четем тази книга и всеки един, ако някой вземе да я прочете, какво да си мисли? Има ли смисъл да се съпротивляваме или трябва да го приемем? Да, значи краткият отговор е, все още не знам каква е неговата теза, защото не съм я препоръвил дори книгата, в началните стотина страници съм, тя е малко над 300, да. Мисля. Но аз съм в ход на четене. Да. Значи сме горе, да. Вървим успоредно, да. В своето развитие, да го кажа. Да. Просто. Да. Иначе има ли смисъл? Според мен има смисъл. Защо? Значи мен понятието, съществуването на политиката на вечността не ме плаши. И аз смятам, че това е нещо напълно разумно и резонно. Той не ти дава алтернатива. Или е на неизбежността, или е на вечността. Едното предизвиква другото. Да. И те се затварят, да. В един порочен цикъл, според мен, и се блъскат непрекъснато и няма излизане от това. Обаче, ще ви дам един пример. Да. Споровете в България напоследък, които се случиха през последните няколко месеца, те са точно такива спорове между политиката на вечността и политиката на обречеността. Примерно, да. Спорната от всички, нали, Истанбулска конвенция, да речем. За мен това е класически пример за това. Точно това е. Тези, които са критични към нея, сякаш са склонни да възприемат рационалното в политиката на вечността, и тези, които пък са приветстват точно спорните така, клаузи, пунктове, благодаря, и в тази, да речем, този документ международно правен, сякаш пък възприемат идеята за обречеността на нещо, което предстои така, че пълната победа, спирането на времето, на историята, предстои, ами очевидно не е така. Добре, може ли да направим извод, че дискусията и развитието въобще на отношението към Истанбулската конвенция е било своеобразен, ценностен и политически вододел? Само и в Европа, и в България. Специално за България, тъй като тя е за нас най-важна. Да. За мен лично наистина тя е най-важна. Това е един от многото вододели. Не е един. Не е само Истанбулската конвенция. Не бихте го извели на приоритет. Категорично не, да. Заедно не. С всички останали. Както една не. Голяма болест, да речем, в случая свободата в България е болна. Мисля, че можем да твърдим това. Аз го твърдя със сигурност. Свободата в България е под много сериозна заплаха. Смятам, че нашата конституция на практика е унищожена от правителството и Народното събрание и от главния прокурор. Такова е схващането ми по въпроса. Оттам нататък вододелите, симптомите на това заболяване на свободата са много. Един от тях, да речем, е отхвърлянето на конвенцията, но други подобни са, да речем, понеже сме разговаряли и за това, безогледното унищожаване на Пирин, а и не само на Пирин, въобще на българската, да. Природа. Да речем, друго ще бъде нещо, което от много по-скорошен момент. Възможността да бъдем арестувани без известие за 48 часа. Това е много тревожно и е нарушение на българската конституция, и е нарушение на правата на човека и гражданина, и е опасно. Ама те го обясниха, макар ще имате един огромен проблем. Те са много зле с обясненията. Най-лошото е, че дават 2-3 обяснения, които взаимно си противоречат едновременно. За липсата на комуникация, това е сериозен проблем, и аз тук ще върна към разговора за кратко, не искам да се тръгвам в тази посока, към един ваш не много успешен гост, не заради вас, а заради самия гост,
госпожа Едрева, която не можа да обясни проблема с липсата на комуникация на Столична община за ремонта на графа, което е задължение на Столична община като бенефициент на програмите. Само че аз потърсих кмета на Средец. И те отказаха. За съжаление, трябваше да приеме. Защо е отказала нейния проблем? И сега, така че при това положение тук оставяме нещата в арбитража на българския избирател. До година предстоят избори. Нека хората да решат. Стъпвайки върху това, което Манол казва, много трудно за нашите власти, на всякакво ниво. Това, което Манол казва, нали, за нещата, които изброи, нали, аз бих казал, нека доставим на страна един очевидно калпово написан международен документ, какъвто е конвенцията. Той вече е в миналото, разговорите предстоят на друга плоскост. За мен е важен и друг контекст. Какво се случи по света, не само какво се случва в България. Ами то там е голямата тема на несвободата, защото България, свободата е под заплаха. Ми, да беше само България, да кажеш, ние сме изключени. Ама светът ми е родина в един абстрактен смисъл, докато България ми е родина в един много материален, всекидневен битов смисъл. А може ли в България свободата да процъфтява, да, ако е под заплаха около нас и навсякъде? На първо място това зависи от нас. Доколкото все пак съм човек, който поддържа, тук как да го кажа, човешка, хуманна гледна точка по този въпрос, дори тя понякога да приема крайни форми, да, имам мисля крайни убеждения по този въпрос, то наш дълг е, колкото и да е трудно заради международната конюнктура, да поддържаме свободата. Първо себе си, после и около себе си. Но пък аз съм скептичен, защото България граничи със света. Не? Ние сме на границата. Не? От една страна Турция, Гърция, Македония. Това е свобода. Да. Ако България граничи със света, значи не е в него. Имам предвид, ние сме наистина друга планета. Ние сме част от света, нека така го кажем. Добре, да. И, например, за мен един много важен контекст, така световен, глобален контекст, това е случващото се в Америка. Разследването на специален прокурор Мълър. Дори ако щеш прекия военен конфликт без физически проксита, какъвто беше приема във Виетнам, в Афганистан, между Русия и Съединените щати, февруари 2018 година. Частната военна компания Вагнер, която е политически инструмент на ГРУ. Колко е частна е друг въпрос, защото в руското законодателство няма такъв субект, нали, няма такова животно, нали, частна военна компания. Тоест, прокси, но руско прокси е ЧВК Вагнер, която претърпя, мисля, че резултата беше 400 на 0 за американците. Убийствено поражение, да. Ето това са нещата, които особено разследването на Мълър, което доказа потвърдени 94 минимум контакта на хора от щаба на Тръмп, най-близкото обкръжение с Руската федерация по време на кампанията, малко преди или малко след това, докато вече е бил избран президент. Върви един такъв процес, въпросът е крайния резултат. А дори той не е толкова важен сам напротив, по себе си, колкото важен, не, той защото е важен. В този резултат ние виждаме нашите политици къде се намират. Значи случващото се в света, в частност отношенията Русия-САЩ, е огледало на това, което се случва в България. И примерно на фона на Скрипал, на фона на разкритията за участие през 17-та, разбира се, но опита за преврат в Черна гора, на фона на изгонените руско-гръцки дипломати от Гърция, които вредят на гръцко-македонските отношения, желанието на българския политик номер едно, нали, премиера на България, за повече яхти и платноходи в Черно море, за мен е необяснимо, именно вземане на позиция по тази ос в полза на Русия, която пък в момента, както ни цитираме Снайдер, се управлява от фашистски режим. Да не си на мястото на човек, който трябва да носи отговорност за държава. И да не си на мястото във време, когато моделът е така направен, че един човек носи отговорност. И да не си на мястото на крайно неподготвен човек. Има такъв политик, който е носил такава отговорност успешно. Изгони двама руски дипломати, когато беше премиер, министър-председател. Доста твърда позиция зае по отношение на албанските, ако не се лъжа, емигранти. Но и така нататък. Не е много за всичко. Косово, да, пардон, извинявам се, моя грешка. Не, той е, значи ви сега, тук трябва първо да влезе Иво Беров, ако е тук, и дълбоко да се поклони на Асен Генов, защото става дума за Иван Костов. Ама вие тези хора, не трябва да се отричате. Аз не ги отричам, но аз имам различна оценка, значи аз тогава бях горещо за това България да приеме бежанци. Въпросът е, че оценява ги твърда позиция на български политик в отношение на големия брат. Да, беше твърда, наистина беше твърда. Но изгони другия голям брат, изгони двама руски дипломати. Да не бяха дори трима. Ние може би трима, да не помня. От всяка тема. Ами не, защото това е според мен една от големите политически драми на сегашния премиер е точно това, че той с заявката си да влезе в дясния политически спектър. Той няма такава заявка. Напротив, няма как така, да няма. Къде, в какъв интернационал влезе ГЕРБ?
центристки, демократичен, интернационал. Говорим, да, ГЕРБ се утвърждава и преутвърждава като центристка партия. Център дясно. Но все още е член на НП. Един хубав евангелски цитат по този въпрос. Все още е член... Не, вижте, аз искам да дам един ясен пример. Дайте ми само да видя. Да, ясен пример за центризма му. Да. Центризма на Борисов много силно ми напомня тая максима: да беше горещ или студен, а ти не си нито горещ, нито студен, и затова ще те избълвам из устата си. Той не е нито центрист, нито десен, нито ляв. Той е популист. Това е шанс да правиш политики в всевъзможни посоки. Сега тук ще прекъснем, защото предстоят новини, ще си говорим още половин час след тях. Добре.